Аз не случайно съм се... Не. Ще ги събереш. Ама, чудиката... Смисъл, да си по-праваш. Това е точно с тази програма, само че... Демо... За дигиталните им камери. Между другото искам да ви кажа, че Олимпус винаги са подхождали новаторски и са експериментирали. Още 60-те години създават една легендарна серия от фотоапарати, PET, която е отново с апарати. Тя корозета пава. Сигурно убива. Да, добре. Как сте, иначе няма да мога. Очила трябва този, който снимаше му влезе в До тук снимаш един после да виж. На 300 мм зрителният ъгъл отговаря на 600 мм обектив за 35 мм филм. Това е 3500 ISO. На JPEG снимаме. Казвам кое на какво е снимано. Това нещо е снимано през нощта на 3200 ISO, директно през прозореца на една бръснарница, на скорост 1/30 от секундата, на 150 мм. Това са все кадри от фотосафарито в Истанбул. Това нещо е снимано общо взето в движение. Друг човек тръгваше трамвая. Съм го снимал така набързо. Значи, репортажните кадри, които ви показвам, са с тези до тук, са с 70-300. Кой знае какви чудеса от рязкост не могат да се очакват при този обектив, но се справя добре и като автофокус, и като изобщо. Това нещо е снимано за един подлез. Пак ето така се продават пищолите в Турция, да знаете. Подлеза, както при нас продават гащи там и така. Отиваш си купуваш. На 300 мм и една 60 при 640 ISO. Те са ми ги изкарали до те, не знам що грешка. Това нещо е снимано с обектива 12-60. На 12 мм при максимално отворена бленда 2.8. Обърнете внимание на резкостта от край до край. Това е максимално отворена бленда при 400 ISO. Беше 3 вечер, много мрачно време. Това е една килимарна, снимано е с 12.60 също на 640 ISO. Значи тук, аз всички тези снимки, между другото, ги показвах и във форума, има екзив, абсолютно всичко, могат да се видят. Като пуснем по-подробно ревю на E3, ще ги включа, така че чувствителност, кадрите обикновено на висока чувствителност се снимат репортажни кадри. Никой не снима модели в студио на висока чувствителност, никой не снима за каталог някакъв поръчка на висока чувствителност, никой не снима пейзаж на 1600 ISO или на 3200 ISO.
при максимално отворена глед на 3,5. Обърнете внимание от край до край. Аз ще отворя и това. Това е от другия край. Вървем 3,5. До другия край. Съвсем 410 на разстояние. Ето будет за 50 лева. Телецентричната оптика, виждате, почти няма разлика център и край. След това и различни обекти се държи по различни. Боми, само секунда. Имаше статив горе, защо? Статив имаше. Да, да, да.